Дези Ланг е при нас на кафе днес, първия ден от седмицата, прекрасен гост имам и се радвам за това. Преди Маничко ми каза, че си сбъднала мечтите си да снимаш в киното, това е една от мечтите ти. Как стана? Едно е да станеш, да продължиш по пътя, който си избрала, да се занимаваш с бокс, да станеш световен шампион, съвсем друго е да влезеш в киното. Не знам, като бях малка, имах просто някакво шесто чувство или когато тръгнах по пътя на кариерата, като че ли аз си виждах пътя, че ще дойде този момент. И дори мои колеги, когато бях и станах световна шампионка по кикбокс и карате в Америка, мои колеги останаха там, аз се върнах, за да си завърша дипломирането. Аз съм кинезитерапевт, знам, с гордост, искам да кажа. И просто аз казах така, аз искам да стана звезда в спорта и просто като звезда да се транслатирам в киното. И наистина, моите мечти станаха реалност. Аз съм много щастлива, че в спорта повече от 3 световни титли не мога да постигна. Доволна съм от това, което постигнах. И сега идва ред на киното. Снимах доста филми до сега и успявах да ги комбинирам между състезанията. Много така трудно беше да се комбинира, но мисля, че ще дойде един момент, в който приоритет ще има само киното. Сигурно ще дойде такъв момент, но пък това е нещо, за което харесваш, така че с удоволствие ще го вършиш. Разбира се. В момента снимаш тук. Кажи ми какъв е филма, каква е ролята ти? Всъщност снимам пак с американската компания New Image. Имаме много добро приятелство тук с продуцента Дейвид Варот. Да. Аз снимах един филм преди 2 години и половина. И просто една от причините да снимам американски филм е това, че ще дойда в България. Когато разбрах, аз явих на кастинг, бях в Лос-Анджелис за Коледа и Нов година. И много се радвам, че ме одобриха. Филмът се казва Неоспоримия 2. Първата част беше с Уесли Снайп. И тъй като така доста добър успех имаше филма, сега се прави втора серия. Много интересно, че филма е история за бокса. Фактически... В момента мисля, че пускаме точно кадри от снимките и зрителите ни ги виждат докато говорим, така че можеш и да ми казваш нещо за тях. Ами да, това са сцени тук в бара. Аз играя приятелката и бодигарда на руския мафия бос, който го виждате в момента, Гага или Марк Иванир, който има много, много филми също за себе си. И ролята ми не е на боксьорка, а на тоф леди, т.е. секси лейди, която от време на време раздава правосъдие. И тъй като това е така близко до моя характер, мисля, че много добре ми допадаше, допада всъщност да изпълнявам тази роля. Затова за мен беше изключително интересно да работя с такива големи артисти. Това в момента е Калата, един мой много добър приятел, той е каскадьор, с който правихме бойните сцени и много добре всичко мина. Той също дълго време е в този бизнес и беше за мен много приятно да работя с него. Преди Маничко спомена, че си кинезитерапевт всъщност по образование. Това помага ли ти? Наясно ли си винаги, когато получиш някаква травма, къде, какво трябва да се направи? Разбира се, това е много смислен въпрос. Аз мисля, че именно моите познания в кинезитерапията ми помогнаха да не получа много големи травми или така в моята дълга професионална кариера мога да бъда, да кажа, че съм щастливка, че така не мога да се оплача с нещо много-много фрапиращо и сериозно, което да ме отстрани от големия спорт. Аз познавам тялото си много добре. Това ми помага, когато имам малки наранявания, да се погрижа за себе си, знам какво трябва да се направи. Също разделното хранене. Аз съм голям фен, аз съм против диетите, мога да кажа. И се храниш разделно постоянно, така ли? Понякога не съгрешаваш ли? Не хапваш ли нещо, което харесваш, смесвайки го с нещо, което не трябва? Разбира се, аз също съм човек и така малко съм си сладокусничка и особено когато дойда в България, развалям дисциплината. Но съм щастлива за това, защото тук храната е толкова вкусна, че просто съжалявам, че не мога всичко да изям каквото ми се предлага. Какво обичаш от нашата кухня? Какво ти липсва, когато си някъде по света? И какво да кажа, тук салати, месо, всичко е много по-вкусно, отколкото в чужбина. Мисля, че не съм първият човек, който го споменава. Защото ти липсва България, сигурно и тук всичко ти се струва хубаво. България аз много обичам и се гордея, че съм българка, защото благодарение на това, че съм родена тук, постигнах толкова неща. Но наистина,
Не мога да скрия, че съм била в толкова изтънчени ресторанти, но просто българската храна е много по-вкусна. Българските гозби, нашата кухня е много хубава. Аз обичам тук да ям нещо много калорично, което да ям само в България. Това е паниран кашкавал. Кашкавал в Витоша. И обичам нашите салати. И просто вкусът е съвсем различен. Каза нещо, в което аз ще си позволя да се усъмня. Това, че си българка, ти е помогнал да постигнеш такава известност. Аз си мисля, че това по-скоро ти е пречило. Кой ти обръщаше толкова внимание в началото? Едно момиче дошло от България. Това не е ли било пречка по-скоро, а не е нещо, което ти е помагало? Има една стара поговорка, която хората, възрастните хора казват, каквото си постелеш, това ще скърбаш. Така че мога да кажа, че аз не бях от българите, които се срамуваха да кажат, че съм българка. И именно моите успехи, моите доказателства в спорта, все пак бокса, това е гладиаторски спорт и просто има два резултата, победа или загуба. Може би този килер инстинкт, който аз имам, когато се кача на ринга, мен ми помогна да се докажа и да спечеля уважението на хората, на феновете. И мога да кажа, че в момента в Германия, разбира се, много се интересуват от България и че се засили туристическата дейност, защото аз все пак не се занимавам само със спорт, аз съм член на Олимпийските игри, появявам се от време на време в политиката. Мога да кажа, че Хер Шродер, президент на Германия, е фен в бокса, познаваме се. Така че твоя пример, твоята известност като спортист, мисля, че прави една страна известна в икономическо отношение, туристическо отношение, защото мисля, че България може да живее като туристическа страна без проблем. Дано да имаме повече посланници като теб, Дейзи, по света. Сега ще те върна малко назад, когато си тренирала много други неща преди да стигнеш до бокса. През какво мина и как се спря на бокса? Защо? Това е един много дълъг процес. Знам. Въпреки, че твоят треньор в Германия казва, че ти си родена за боксьор. Всъщност аз никога не съм си мислила, че накрая на спортната си кариера ще се занимавам с професионален бокс. Апетита идва с яденето. Това стана съвсем спонтанно. Аз започнах като дете с лека атлетика и всъщност моите мечти бяха да бъда световна шампионка по лека атлетика. Но когато бях на 17 години, не исках да влизам в национален отбор, професионално да се занимавам с жени. Имах така доста сериозна криза като спортист, защото бях талант. Тренирах при Васко Димитров, небезвестен, той е известен треньор, който направи, мисля, че тук е една световна шампионка, Нора Иванова. Не знам как сега са се развили нещата, но той е в чужбина, доколкото знам. И всъщност аз имах голям потенциал да бъда световна шампионка в атлетика. Тогава в тази криза, която аз имах, пуснах телевизора и видях една демонстрация по тайквондо. И всъщност много ме фасцинира духът, бойният дух, който се възпитава, бойните изкуства, историята, както и източната медицина, защото все пак аз се интересувах много и от медицина. И така пътя ми започна с тайквондо. Оттам имах разни титли в чужбина, започнах да се занимавам с карате, ходих на Спартак, мисля, че беше Алексей Петров, карате на уроци, после с кикбокс се занимавах, докато се срещнах с моя треньор по бокс, Милчо Милев. Той тогава беше треньор на националния отбор за юноши по бокс. Всъщност това е виновника, това е човека, който ме запали по бокса и ми показа, че това е интелигентен спорт и че важното е да мислиш, да надиграеш противника, да имаш добра защита, а не да получаваш удари. Така ние започнахме от една идея, на която определено менталитета на българина не беше свикнал. Така една жена, която изглежда като жена, да се занимава с мъжки спорт. И беше много трудно, защото ние трябваше да убеждаваме една нация в това, че този спорт не разваля женствеността, че не се получават проблеми, травми. Ти самата беше ли убедена в това? Аз не се ли притесняваше, ти си красива, не се ли притесняваше, че може нещо да се случи, тази женственост вече да не е факт? Никога не съм се замислила за това, защото в един спорт, независимо какъв е,
Ако ти си дисциплиниран и тренираш много добре, риска да получиш травма е много малък. Специално за бокса. И още един път казвам, това е спорт за тренирани хора, а не за експерименти. Аз бях убедена и искам да кажа, че си лягах с тази звездичка, която грееше над главата ми и ставах с тази звездичка. Просто това е както един музикант, един артист. Ти имаш мисия, с която живееш и по този начин, когато имаш цел, ти търсиш пътя, за да осъществиш целта си. Аз имах голям късмет, че в Германия попаднах на хора като мен, защото пътя на професионалния боксер е много труден и както да ти се даде шанс да играеш за световна титла. Обикновено добрите спортисти и таланти в този спорт ги използват за спаринг партньори. Така че мога да кажа, че така доста глави съм струшила, за да се докаже да ми се даде шанс в Германия да бъда на върха. Така че не само моята дисциплина, не само пътя, който извървях в България, ми беше така основа, здрава психическа основа да поведа в една такава страна като Германия, където не се дават много шансове на чужденци, но хората оценяват, когато си талантлив и добър и те обичат и славата дълго време се помни и уважението също.